И така, сега ще видите нещо много интересно, колко измерения може да има здравословния начин на живот и здравето въобще. В следващото видео нашият репортер с бунтарска душа, Криси Стамболова, ще ни представи една своя гледна точка по няколко нашумели теми от сферата на здравословния начин на живот. С риск да разбуним духовете, тя смело нагази в сферата на уринотерапията, паметта на водата, алкално-киселинният баланс и витамин С. Гледайте! Здравейте! Намирам се в клиничната лаборатория на една столична болница. Ще си говорим за митове и псевдонаука. Избрахме това място точно за да подчертаем, че ако докторите се грижаха за здравето ни по този начин, вероятно продължителността на живота ни щеше да е колкото в каменната ера, около 35 години. Уринотерапия. Ще започнем разбиването на митове с популярната напоследък уринотерапия, за която се предполага, че трябва да лекува всичко, особено рак. А сега истина е, че в миналото тя е била използвана като дезинфектант и антисептик, но тук си говорим за пиене на урина, което е съвсем друга бира и съвсем друг вкус. Истината е, че единствената полза за здравето, която евентуално би имало пиенето на урина, е, че ще вдигна главоломно рейтинга на предаването Здравето отблизо, ако го направя в ефир. Точно това и мисля да направя. Ето сега тук сме пред една тоалетна. Ще влезем вътре, за да ви покажа, че не съм скрила никъде вътре нещо. Ще използвам тази стерилна чашка, за да се изпишкам. Така, сега това е моя пресен биологичен материал. Ето мога дори да помоля моя оператор да пипне, да се увери, че е топло. Вярвам ти. Той каза, че ми вярва. И така сега, госпожо продуцент, да видите колко се раздавам в работата ми. Ще отпия от това нещо, моята урина. Мирише ужасно. Има отвратителен вкус. Моля ви се, не пийте вино и черен чай преди да направите това и да се надявате да ви излекува с нещо. Сега до мен е Йордан Стефанов, който е докторант по микробиология. Той има страничка във Фейсбук "Наука и критично мислене", в която иронизира, но доста аргументирано, псевдонауката, на която всички ставаме жертви. Сега, Данчо, това е моя пресен, още топъл биологичен материал. Можеш ли да ме посъветваш какво може да стане с него, което ще е полезно за здравето ми, освен това да го пия, което вече направих и не беше приятно? Ако трябва да си позовем на древни култури, традиции и древната история, където египтяните са използвали урината с лечебни цели, би трябвало или да я изпиеш, или да си правиш най-вероятно топли компреси с нея, масаж, а може би и да третираш рани с нея. Интересното, че дори световно известни звезди като Мадона използват урината за различни лечебни цели. Тя си третира рани с нея. Някои спортни звезди, ММА звезди, използват урината, вярват, че ако я консумират, ще се подобри тяхното представяне на ринга. Но интересното, че нищо това не е научно обосновано, няма никаква обосновка, няма факти, които да доказват такова нещо. Аз лично съветвам да не се консумира урина, тъй като най-малкото в интернет и в медиите витае един мит, че тя е стерилна, но всъщност това не е така. Урината е богатият на азот отпадъчен продукт, който отделят бъбреците ни. Те са втората пречиствателна станция в тялото ни след черния дроб. И докато в пикошния мехур урината е стерилна, това съвсем не е така, когато влезе в контакт с околната среда и започне бавно да се превръща в амоняк. Все пак, фактите изискват да признаем, че има случаи, в които пиенето на урина може да бъде животоспасяващо. Ако, например, сме попаднали в пустинята без достъп до вода. В едно от предаванията си екстремният пътешественик Беър Грилс показва как може да се спасим, ако сме заплашени от смърт от обезводняване. Той уринира върху тениската си, за да може тя да попие колкото се може повече и след това я изтисква в устата си. Има ли памет водата? Идеята, че водата има памет, се заражда през 80-те години от експеримент на френския учен Жак Бенвенист. С него той демонстрира, че водата продължава да съдържа частици от вещества, с които имала досек, без те да присъстват повече там. Тоест, доказва, че водата ги помни. Никой друг научен екип обаче не успява да повтори експеримента и твърденията остават недоказани.
Но харизмата и популярността на Бенвенист разпространява и затвърждава мита. Другият мит, който се разпространява, е, че всички тези свойства на водата, за да бъдат активирани, това става с потенциране или с клатене. Как ще го коментираш? Ами, потенцията е термин, който вероятно е измислен от самия бранш и това се основава на факта, че те смятат, че това интензивно движение, благодарение на него се прехвърлят всъщност самите тези свойства на квантово ниво. Обаче няма самия акт на това клатене, на това потенциониране, няма никакви научни основи и дори самите закони на физиката и химията, които познаваме, отхвърлят подобно нещо и микроорганизмите са доста претенциозни форми на живот и дори това означава, че би трябвало водата да носи памет дори за някакви ниски концентрации от вещества. Представете си, ако водата има помни свойствата на антибиотика. Това е нещо дори опасно. Продължението на това вярване е, че водата помни емоции и настроения. Нека го кажем по този начин. Да вярваме, че водата помни, означава да повярваме, че като се потопим във ваната при лош човек, и ние ще станем лоши. А сега гледайте внимателно къде другаде споделят същите научни вярвания. А сега да се захващаме за работа. Не, моля те! Това е Смърфиет, татко Смърф. Трябва да я измъкнем оттам. Мразя Гаргамел. След като те пусна в тази отвара, Смърфиета, ще станеш лоша като мен. Смърфовете са тук! Бягай, Смърфиета, бягай! Алкално-киселинен баланс. Откъде тръгва идеята, че можем да променим вътрешната си хомеостаза, нашето pH, с прием на определени храни? Началото на миналия век по темата работи немският биохимик Ото Варбург, офицер от Първата световна война и Нобелов лауреат. В експеримент той установява, че раковите клетки виреят в кисела среда. И докато това действително е така, той прави погрешният извод, че киселата среда образува тумори и че трябва да внимаваме да не станем твърде киселинни. Истината е, че туморите подкиселяват средата около себе си, а не обратното. Има вярване, че ако се консумират някои определени плодове, зеленчуци, храни, те влияят пряко на киселеността на кръвта. Примерно, аз тук приготвих един лимон, защото знам, че ще стане дума за него. Твърди се, че той, въпреки че е кисел, ни алкализира и всички казват, и аз ще много лимони. Твърди се, че примерно, ако консумирате сок от лимон, това в някои официални медии се твърди, че ако консумирате сок от лимон или пък лимонова вода, това ще повиши вашето pH на тялото и на кръвта като цяло, но това е пълен абсурд, тъй като примерно в кръвта действат буферни системи, които не позволяват хомеостазата на кръвта да се наруши и pH на кръвта варира наистина в тясна граница от 7,35 до 7,45. И ако pH на кръвта е по-високо, над 7,45, това води до алкалоза, което може да бъде фатално и най-често подобна промяна на кръвта е симптом за някакво тежко заболяване. Екипът лаборанти, на който гостувахме, ни показа как се измерват pH стойностите на кръвта и потвърди, че не бихме могли да въздействаме на алкално-киселинния баланс с храна. Витамин С. Вече и децата знаят, че лекуваме настинките с мед, лимони и ударни количества витамин С. Оказва се обаче, че няма безспорни научни доказателства, че този витамин помага на имунната система да пребори по-лесно и по-бързо вирусите. Този мит също е зароден от много добър и световно известен учен. Това е Лайнас Паулинг. Той е двукратен носител на Нобелова награда. Разбира се, дори Нобеловите лауреати могат да се заблудят. На своя лекция през 70-те, ученият споделя, че иска да живее поне още 25 години, за да види напредъкът на науката. След това получава писмо, в което го съветват да пробва с ударни количества витамин С. Той до толкова се вманячава, че стига до 18 000 мг на ден при препоръчителна дневна доза 60 мг. Впоследствие загърбва научната си кариера и пише книги, в които призовава американците да пият по 3000 мг витамин С на ден. Витамин С като цяло не участва в лечебни процеси, той е кофактор на ензими, участва в
метаболизъм, катаболизъм най-често. Примерно витамин С участва при синтеза на колаген. Има множество проведени проучвания, публикувани с статии в реномирани журнали, които стигат до извода, че приема на екзогенно количество витамин С от такива медикаменти няма никакъв ефект върху продължителността на една инфекция с вирусна инфекция, настинка. Както е популярна приказката, оправям се с 7 дена с лекарства и за 7 дена без лекарства. Абсолютно това е вярно. И така, драги зрители, може сами да изберете на кое да вярвате, на съмнителните твърдения в интернет, на сериозната наука или на смърфовете. С този репортаж просто искахме малко да ви предизвикаме да се замислите за информацията, която ни залива от всички страни и за това, че може би е добре да не приемаме абсолютно безкритично всяко нещо, което чуем по телевизията. Да, дори и този репортаж.